зимни предизвикателства и първият човек, който е коментирал и е нейн познат е Ванеса. Тя и ме накара да я увия в коледни лампички. Затова ето така, просто я увивам с коледни лампички и да включим в контакта по този начин. Второто предизвикателство е от Моника и ме накара да сложа коса. Екстейшън. Да, екстейшъни, защото екстейшън. Искат да види как ще отиват Екстейшъните ще се кадрави като косата ми. Затова просто ще ме мързи, затова просто ще ги сложа ето така. Една малка част от екстейшъните, така че съжалявам, че това предизвикателство беше малко Второто предизвикателство е малко да... Тя трябва да намери един подарък, който ето тук. Тя трябва да намери този подарък. Ето тези три чашки и тук има още 3 чашки. И трябва да познае кое от трите чашки са. Така. Според вас къде е? Опа. Според вас къде се намира тази това? Според теб къде е? Точно там! Браво! Сега трябва... предизвикаха ни да вземем едни семки и да си ги пъхнем в устата. Приискали доста са. Така, аз съм първа, защото... И да ги сдъвчим. Няма да ги гълта. Няма да ги сдъвчиш. Много вкусно. Единственият вкус, който ми хареса, беше на солта. Така. И сега ни предизвикаха. Да, това е много странно предизвикателство от Кристияна. И е да си сложиме буза на косата. Здравейте, аз съм Атанаска. Това е Джуджа. Аз съм Джуджа. Много нова прическа ми направиха ми куче на косата. А на мен ми направиха някаква проститутка. Вижте как е хубава. И прилича малко на Пети от България. Построиха ми бритончето. Биртона и Биртончето? Биртона ето така. Вижте, мога да я размятам така като някаква арабка. Другото предизвикателство е, че тя трябва да се опита това да го изяде. Не да го изяде, а да го пъхне в устата си. Започваме ли? Започваме! А при мен е да хапна. Добре. Ужас. Това беше ужасно. Много